представяме на вашето внимание медицински център Медконсулт Бургас. Преди около 15 години в град Плевен отвори врати първият научно-изследователски институт, медицински център Медконсулт Бургас. Негови основатели са професор доктор Мария Цекова, която ме изгради като кардиолог, и доктор Константин Костов, който е моят брат. В последствие се отвори втори медицински център в град Ловеч и сега от тази пролет, в духа на общите ценности, които обединява лекарското съсловие, стартира първи в града научно-изследователски институт Медконсулт Бургас. Научно-изследователският институт Медконсулт Бургас предлага здравна грижа с добавена стойност. Добавената стойност се състои в това, че първо предлагаме високо ниво на медицинска етика. Високото ниво на медицинската етика се изразява в абсолютно уважение на свободния избор на пациента, спазване на добрата медицинска практика и проследяване на пациента с особено внимание. Може да разчитате на редовни прегледи, както частни, така и работим с НЗОК. С НЗОК работим доктор Полина Паньова като ендокринолог и аз като кардиолог. Във времето се надяваме да ставаме все по-добри, все по-ценени от пациентите и да предлагаме все по-добре тази медицинска грижа с добавена стойност, за която говоря. Думата здравеопазване не случайно означава опазване на здравето. Преди всичко профилактиката, тя е на първо място. В името на Деня на артериалната хипертония решихме да направим една инициатива с професор Симова с цел превенция на населението от артериална хипертония. Артериалната хипертония е социално значимо заболяване, което е причина за много други заболявания. Около половината от хората, които имат артериална хипертония, не знаят, че имат такава, а от тази половина, която знаят, общо взето половината не се лекуват правилно. И ние решихме да направим тази инициатива, преди всичко да осъществим една промоция на здравето, която е основна функция на лекаря, освен лечението, промоция на здравето. Населението на Бургас да бъде все по-добре информирано, за да може да взима мерки в ранен етап, преди да се развият късните последствия на артериалната хипертония. Хипократ е казал: животът е кратък, изкуството вечно. Кое гради и кое пази това изкуство? Факторите са много, но основно ще нагледаме на няколко от тях. Първият – силният човешки фактор, който може да видим в медицински център Медконсулт. И другото, което е много важното посредничество между науката и леглото на болния. Целта на всеки един лекар е да бъде посредник между науката и болния. В научно-изследователски медицински център Медконсулт, не случайно се нарича научно-изследователски, ще бъде проводник между последната дума на науката и болния. Ще имаме възможност да предложим на пациента най-нова терапия, която се изписва с протокол и ще бъде безплатна за тях. Така всички пациенти са добре дошли на булевард Дами Груев номер 4 в комплекс Централ парк в квартал Славейков в лаборатория Лина.